46 техники за справяне с стреса е практичен наръчник за управление на стреса. Авторката доктор Даница Андонова предлага разнообразие от методи и практики, които помагат за възстановяване на душевния мир, физическото здраве и духовното развитие. Базирана е на две системи. Методът 3О, създаден за стресирани хора с паник атаки, страхове и притеснения. И системата 4C за цялостна позитивна промяна и възстановяване на душевния мир. Описаните на страниците техники са лесни за прилагане и и са адаптирани за различни нужди. Те включват коучинг въпроси, автохипноза, медитация, молитва, прошка, визуализация и много други. С тях на помощ бихте могли да откриете вдъхновение, мотивация и увереност, че справянето с стрес е възможно и достижимо за всеки, който има желание и решимост да промени живота си към по-добро. Книгата 46 техники за справяне с стреса би била полезна за всеки, който иска да се справи с стреса и да постигне цялостно благополучие. Тя е създадена с за читателя и негово Развитие, като предоставя цялостен поглед към управлението на стреса и личностното развитие.